Уважаеми зрители, много ми е приятно да посрещна тук до мен в студиото първия наш събеседник в След закуска, госпожа Ваня Проданова, която е съорганизатор на коледната работилница за деца, озаглавена и преминаваща под наслов Да пеем и тъчем заедно. Добро утро и добре дошли. Радвам се, че в това така лошо, екстремно време намерихте време и сили да бъдете в гост в нашото студио. Кога ще се проведе тази коледна работилница за дечицата на Велико Търново? Заповядайте. Благодаря за поканата и се радвам, че съм тук днес в тези сложни условия, но коледната работилница, може би това е знак, днес започваме с сняг. Надяваме се и за Коледа да има сняг. На 27 и 28 декември сме предвидили да бъде коледната работилница в часовия диапазон от 10 до 5 часа. Целодневно обучение. И двата дни, да. Ще да. Има. Добре. Да. Имаме рамка 10 деца минимум и 12 максимум. Mm-hmm. Ще бъдат разделени в две групи. Ще се работи на тези станчета. Това, да, които виждаме, да тук покажем. Сте донесли пред нас. Да. Това, за всичките 10-11 деца ще бъдат осигурени. Точно индивидуално, така. Не на един да не. Се сменят. Да. Всяко дете ще има станче, ще може да работи индивидуално. Mm-hmm. И две групи деца, казахме, разделени в две зали, много просторни, приятни зали с изглед към парка. В едната ще се пее, в другата ще се тъче. Във времето, когато, тъй като тъкането не може твърде дълго, примерно час, час и нещо е добре, след това ще имат децата почивка, в която ще могат да рисуват текстилните тениски, да правят сурвакници. Сурвакници и тениски. Предвидили сме. Да. Също добре. Така, да. И някои други изненади ще запазим за сега в... Кой може да се запише, да се включи в тази коледна работилница за деца, къде могат да изявят участие, желание за участие децата? Да, предвидили да. Сме възрастов диапазон 7-11 години. Могат да се запишат с заплащане на таксата на посочената сметка. Могат да проверят в страницата във Facebook, както и на страницата на Сдружение Анна Фолкарт. Които са организаторите, с които така. Сте организаторите. Да. А кой ще се занимава с дечицата? Кой ще ги така наставлява, ще им помага при да. Изработката на тези... тези майсторски продукти. Да, така да кажа. Това е един много приятен творчески процес. Да. Аз отговарям за тъкането. Анна Борисова Ганева отговаря за пеенето. Както и за... има предвидена кратка презентация. Mm-hmm. Малко повече информация да дадем на тема сурвакане. Свързана с обичаите. С обичаите и традициите. Добре. Да. Добре. Какви са очакванията? Има ли вече записани дечица? Да, имаме записани дечица. Очакванията са, както и през лятото, тъй като ние за втори път организираме подобен тип семинар, обучение, да го наречем. Лятото мина прекрасно и всъщност сега това е естествено продължение на това, което се случи през лятото. Една от майките на децата ни покани и всъщност така, да, и продължавате традицията с тези коледни. Да, да. Не можем да предвидим, но вероятно поне едно килимче всяко дете ще си изтъче. За по-напредналите ни такачи, тъй като има вече записали се деца, които участваха през лятото, да. Мога да им покажа фигури, как се правят, т.е. да навлезем лека по лека в А всички тези материали осигурява сдружението, нали? Точно така. Така. Да. Просто да. Те си заплащат да. Дечицата такса и да. Това е възможността да си изявят своите дарби, пък и да научат нещо. Точно много. Така, да. Има включен също така обяд, предвидене, тъй като да. Е целодневно обучението, предвидене обяд в средата на деня. Каква ви е основната, как да кажа, задача, цел? За да реализирате този проект. Аз ще покажа, не знам дали се вижда. Това е
на картичката, по флайера, който, да, да. Коледна, работилна. А, ето, вижда се една екрана. Чудесно. Вече по-добре. Да пеем и тъчем заедно. Каква е основната цел? Да се върнем към традициите или какво? Да, да се потопим в нещо, което може би в някаква степен се забравя, може би не. Тъкането е един процес, както и пеенето, който фокусира. Ако не си събран, ако не си фокусиран, много трудно ще подредиш нещата, както и нотите, така и редовете. И настана така редовете, да. Да, да. Така, особено пък, ако говорим за фигури. Така че това е и двете занимания са свързани с фокус, с концентрация, която, нали, освен, че сме тук, за да предаваме традиции, които сме получили, знания за тия традиции, които сме получили от по-възрастните. Да, от нашите баби, дядовци, майки, бащи. Да, ние сме тук и за да предадем и нещо друго на децата, което стои отзад като психология, зад процеса на работа. Тоест и да се, как да кажа, да се изразяват, да се концентрират, да изразят точно своя така. Талант, да, да работят с ръцете, нещо точно като арт-терапия и така за децата. Много добре децата. Казано, да. Така всъщност ли? Има много, много различни видове арт-терапия за деца, да, които включват подобни елементи, вълна, рисуване и... Да, всякакви... Всякакъв вид творческо изразяване. А вие, да, от кога се занимавате с такане, с такива подобни, не само инициативи, ами с такива, с такъв занаят, защото това да, се е един български занаят, който като че ли позабравихме малко с новите технологии, тъй като вече знаем един килим, може да се произведе за минути по един компютър, по една зададена програма и така. Машина, но да, това, което по което са вървели нашите предци. Да, как това ви се е запалихте интересно, и откъде? Защото аз работя в сферата на информационните технологии. А, вие ето, умело сте са четали, да. 10 години, да. И тъкането дойде преди 3 или 4 години. И много е интересно, защото с текстил, имам афинитет към текстил, към шиене, към плетене от дете. Баба ме е научила да шия на машина, да плета на една кука, на пет куки, на две куки. Да, да. Но тъкането, дори не мога да си спомня как дойде, но се породи в мен желание и исках да опитам. Да. Доколко имаш ли се... къде? Имаш ли ателиета или как да кажа, да, хора, учители, които, от които да черпи? Да. Лесно ли намерихте? Появиха тоест има се. До... Когато човек има желание и намерение, на пътя му винаги се намират правилните хора. Така е, вярно е, да. Да. И при мен така се случи. За първ път седнах на стан, който беше детски учебен, но не като този, а голям с педали и с малко по-широко от това платно. И тогава бяхме с моят племенник. Аз без да разбирам абсолютно нищо, седнах и започнах да му обяснявам на него. Значи, вие сте си го носили вътре във вас? Да. Беше много странно, що... защото отстрани, като ме наблюдаваха майка ми и брат ми, казаха, откъде е това спокойствие и откъде ги разбираш тия неща? И аз казах, ми то е интуитивно, аз нищо не разбирам за пръв път. Нали, но... Ето, да, вижда. А това е много пипкава и така, как да кажа, продължителна работа. Трябва да имаш така железни нерви, така да се изразя, защото в нашия съвременен бърз свят, който динамичен живеем, така да седнеш и нишка по нишка. Ред по ред. Ред по ред, да, както се казва. Точно какво така е като произведение най... как да кажа, най... голямото, може би, най-ценното, което вие сте направили? В момента, в момента или пък някъде сте изложили? Да се види. В момента работя върху едно пано, което е 35 см широко, на вертикален стан и се уча при една от учителките ми, се казва Велика Петкова, тя е от Чепровци. О, тя е такъв регион, където е заложено. И всъщност върху това работя в момента, успоредно с може да търсим и в, как да кажа, тези такани
произведения на изкуството, също послания, разбира някакви се. Мотиви, които... Да. Защото шарките, така характерните за българската черга, за българските килими, те които носят послания. Носят наистина, точно така, да, точно. Те носят символи, които говорят. И това е всъщност един друг език, който ние, ако знаем, можем да разчитаме и да, да разберем какво е искала да каже. Тоест, всяка жена, всеки, който тъче, който сяда да тъче, той влага нещо от себе си и благодарение на символите, останалите могат да разберат. Например, един от най-честите символи, канатицата. Канатица? Да. Не съм чувал, но тъй като вие сте все пак навътре в тези. Какво представлява канат. Той? Канатицата е геометричен може да обясним, символ така. На базата на триъгълници. Ага. Два триъгълника, един срещу друг, един с основата нагоре, друг с основата надолу. Мисля, че съм виждал, в центъра и обогатени с още два триъгълника, така настрани. Като тип детелина нещо, такова, само че триъгълна или не е точно? Не е точно. Тя е... може би но поне равномерна фигура е такава. Геометрична равномерни фигури образуват. Да, много любопитно. Идва от турската дума канат, което означава крило и е символ на закрила и защита. Преди години, когато мъжете са ходили на горбет, били са строители, жените са изтъкавали, да речем, едно малко така пано, което с този символ и са им готавали за изпът, за да ги закриля, за да се върнат живи и здрави обратно. Да. Обаче има много-много символика, наистина. Да. Като съм гледал и даже в различните така фолклорни области, сякаш се проявяват и различни неща. Вие какво искате да изтъчете, освен това, на което подготвяте? Имате ли и други идеи? Ами, с които... децата ще работим съвсем основните неща. Uh-huh. Както тук виждаме, това е вълнена прежда, дори не пресукана, това е жива. Жива вълна. Т.е. не е обработената тази, която... Да, тази е непресукана в случая. Ще изработим килимчета, които са може би с различни цветове да се редуват, но в хоризонтала ще работим. Не мога да предвидя все още дали ще стигнем до фигури, защото с отделните нишки се работи, за да се получат фигурите. Да. Но със сигурност чергичка, като нашите черги. Все пак нещо да украсят дома се, ще постигнат. Ама много ми е интересно как пък наистина фигурката трябва да е, не трябва ли на цялата нишка на определени места да е отцветена? Не знам, не мога да си го представя. Мъже всъщност тъкът ли, занимават ли се? Или това е много трудно да се види? Да. Тъкът? Да. Браво. Един от опитните такачи в момента, които са обучили доста хора на хоризонтален стан. Той се казва Веселин Фещиев и е всъщност от този регион, от Самоводене, мисля. От Самоводене? Да. Браво, поздравления и за него, щом се занимава, има такава. Така че едни от добрите такачи са мъже. Но все пак сложно ми се струва така тия фигури и точно мястото им да знаеш къде е малко... Да. Има и математика ли, как да има, кажа? Разбира се. Има, нали? Има. И аз така мисля. Да. Не знам, може ли да покажем нещо поне едно така как се... Защото с тези тънки нишки... Това е сувалка. Да. Сувалката преминава нещо през... Да помага? Не. Добре. Не. Преминава през нишките на основата, които се отварят един път в... горна, един път в долна равнина. Да. И така, около последната нишка става оплетката, т.е. края на килима, който се стремим винаги да бъде равен и равномерен. И така, ред по ред, ето така сега, слагаме един път отдолу нищелката, сувалката минава през устата, тук в тази част е най-широко. Да, където е самия... Да. Издърпваме, подравняваме си крайчето, става една дъгичка, за да може спокойно конеца да влезе и да не е твърде стегнато. А не, да се опънато много стегнато. Да. И ето така. И се притиска с сувалката. Затъкаваме с нищелката. Да. И сменяме посоката. Ето така. А другото ще мине пък от... Точно така. Ляво, плетката, както е сега, от дясно. Да. Ето, отдолу идва сега. Вътък се нарича това. Конеца. Да. Преждата, с която втъкаваме
Ето така. От другата страна, да е симетрично. Тоест. Да, да. Така. Правиме си, винаги се стремим дъгичката. Така. Наистина е интересно. Много децата със сигурност ще останат така много приятно изненадани и ще научат много неща. Така че за пеенето, за жалост, Аня не успя да дойде Борисова, за което я извиняваме, разбира се, има си причина. Но пък тя сигурно ще покаже на децата различни песни от нашите, така автентичен, от нашия автентичен български фолклор, ще ги научи. Точно така. И... ще се разучават тематично коледни песни, сурвакарски. Коледни. Сурвакарски песни. Характерно е, че момчетата, мъжете изпълняват, момчетата, не мъжете, традицията е коледарските песни, коледуването, то си е момчешка работа. Тогава те, всъщност, нещо любопитно, което знам, може би, традицията варира в различните места, но нещо, което знам от миналото, тук в нашия край, всяко момче трябва да отреже в гората. Това е в нощта преди Коледа. Трябва да си отреже дървена пръчка, която да е издялка, която да всъщност оттам да му дойде силата и с тази пръчка да коледува. Гега. Не пръчка, да, гега. Да. Тази гега да коледува и да пее коледарските да, песни. Да, което сме виждали по фестивали как с, набиват с тези геги. И понякога те са украсени с нещо. Да. Така, че... те си имат избита част на края, на която се слагат краваи и различни... Да, или храни, или закичват нещо. Закичват, мисля, че беше нещо и сухо. Не знам какво. Пуканки, да. Символи на плодородието, всъщност. Т.е. коледни песни, такане, обичаи, традиции, всичко това ще научат децата от вас на 27 и 28 декември в коледната работилница за деца да пеем и тъчем заедно в, на улица Марно поле 9Г. Това е всъщност сградата Това е до парка. До парка, да. Да. Срещу залите гледат централният фонтан в парка, който е. В парка, това са залите, да, подредени по улицата, така. Точно. Добре. Така. Ами успех ви пожелавам наистина на тази инициатива. Сигурен съм, че много дечица ще я прегърнат с интерес и родители и ще доведат своите мълчугани. Благодаря. И хубави, весели празници ви пожелавам. Светли християнски празници. Уважаеми зрители, продължаваме след една песен.